Кажи на колко си годинки. Кажи, мамо, на колко си годинки. Една. А как се казваш? Ани. И колко голяма ще порасне Анито? Много голяма. Кажи, тайче, как се казва? Пет. Мама? Мама? Мама как се казва? Мама. Мама? Мама. А дяди как се казва? Тач. Дяди как се казва? Тач. Кой обичаш най-много? Ани. Кажи, кой обичаш? Мама. Мама? И мама обича Ани. Мама. Мама. Дай една красива усмивка. Дай една хубава усмивка. Дай целувка. Дай целувка. Къде отиваш? Къде? Много си миличка, мамо.